Използваме една система, която позволява кръвта на пациента, която се изтегля след операцията в дренажите, да премине през един особен филтър и отново да се влее обратно в неговия организъм. Предимството на тази система пред нормалното кръвозаместване с продукти от кръвна банка е, че така преливаме пълноценна собствена кръв, която съдържа всички нормални структурни елементи на кръвта. Това са не само еритроцити, това са левкоцити, това е плазма, това е фибрин, това са белтъци. Така че е много по-подходящо от традиционното заместване с еритроцитни концентрати. Системата се казва Dono и всъщност представлява една от многото налични на пазара системи за автохемотрансфузия, т.е. за връщане обратно на собствената кръв на пациента.